Здравейте, приятели! Операция Чичко, епизод 3. Какво се случи през последните 3 седмици? Може би най-трудното, което забелязах, е изграждането на навиците отново. Навика за тренировка, навика да си подредиш нещата в раницата, да се подготвиш, навика да започваш да планираш храненията, да контролираш калорийния баланс, да отлъчени мазнини, въглехидрати. И тук пак това преживяване, сравнявайки го с нашите клиенти, с хората, които тренираме, че ние, треньорите, сме тази мотивация да ви помагаме да създавате тези навици, да ви помагаме да идвате на време, да тренирате качествено и през останалото време, разбира се, също да бъдете на ниво. Ние не сме просто треньори, които да ви кажат правиш това и това упражнение, и ние се опитваме да контролираме целият процес, възстановяване, сън и така нататък. Така че това беше през последните 3 седмици, вече мускулатурата започва да се усеща, тонусът започва да се усеща, в началото беше доста трудничко, мускулни трески се усещаха тук-там, дисбаланс, но вече навлизам така в ритъм. Днес ще правя горна част, така че вие ще бъдете свидетели на горната част. И днес ще говорим за кофеина и ефекта на кофеина. Кофеина е естествен стимулант, който стимулира нервната система, мозъчната дейност, отделя повече адреналин в кръвообращението. Много е важно да кажем, че кофеина блокира невротрансмитери, които отпускат мозъчната дейност и затова има и такъв ефект. Той помага както за горение на мазнини, така и за по-добро представяне на спортно представяне или в залата, защото е все пак дава енергия и ни стимулира. Как помага за горението на мазнините? Преди тренировка, ако приемаме кофеин, той щади гликогена в мускулите и да го опитва се да го запази и ускорява горението на мазнините, мастните депа, които са. Това е предимството да се ползва преди тренировка, защото ние запазваме гликогена в мускулите. Гликогена е този въглехидрат, който се е заредил там. И ние използваме мазнините за енергия. Обаче, много важно е след тренировка също да се приема кофеин, за да стимулираме това горение на мазнини. Защо? Защото също важно е и приемането на въглехидрати с този кофеин. След тренировка, когато приемаме въглехидрат заедно с кофеин, този въглехидрат автоматично отива в мускула, а не обикаля в кръвообращението. Това са изследвания доказани. Има група, които приемат след тренировка, след като са изтощени. Два дни са тренирали много здраво. Едните приемат течно с въглехидрат и кофеин, а другите приемат само течно с въглехидрат. След един час се забелязва запазване на това нещо, гликогена в кръвообращението, но след 4 часа 66% повече гликоген, т.е. захар в случая, въглехидрат, отива в гликоген в мускулите. Т.е. ефекта след тренировка е огромен, когато приемаме въглехидрат и кофеин. Това е много важно. За количеството на кофеина важно е да кажем, че около 2, 3 до 5 мг на телесна маса е добре за спортно представяне и това вие да бъдете стимулирани по време на тренировката. Това означава, че ако сте 100 кг, трябва да приемате между 200 и 500 мг преди тренировка, около час, в зависимост дали се какъв вид се приема. Има вече дъвки, хапчета, които са таблетки, кафето също. Кафето, за пример, да кажем едно еспресо, има около 60 мг кофеин. Преди един час, ако се приеме, така ще има най-голям ефект. Негативната страна на кофеина е, разбира се, ако се прекалява в дългосрочен план, говоря години наред, особено при жените след 40-50 години, твърде много кофеин може да повлияе негативно на тиреоидните хормони, щитовидната жлеза, така че наистина кофеина пак е строго индивидуално, също така и генетично. Генетично ти как метаболизираш кофеина, аз след моите генетични изследвания разбрах, че метаболизирам много добре кофеина и няма никакъв проблем, но пак строго индивидуално е, така че вижте за вас кое работи преди след тренировка. Внимавайте се сами, ако приемате кофеин след 2 часа и не може да се наспивате като хората. Също така, ако искате да увеличите доза до тези 300-400 мг, които ви казах, внимавайте постепенно, не си играйте, особено като спортисти. Не взимайте 500 мг кофеин преди матч, защото може да се разтеперите и не знаете какво да правите на терена. Оставам това видео за момента с кафето и кофеина и отивам да загрявам. Ако имате някакви въпроси под видеото, моля ви, коментирайте неща свързани с кофеина или неща, които искате да видите в следващото видео. Време е за загрявка. Да,
Добре, загряхме. В момента трябва да направя 4 серии по 17 повторения на лек с 67,5 кг. Правя супер серия лежанка с набирания с тежест. Видяхте, че направих 7,5 кг, 5 повторения. Продължавам. Добре, приключихме. Последната серия на лежанката беше тежичка 17 повторения. Вече се усеща така натрупването на лактат в организма. Сега е време да направим 3 серии по 13 повторения с Landmine Press. Надявам се да ви хареса упражнението, което при малко направих с ластика и с горната лежанка. Много добро упражнение, уникално упражнение. Работим доста за гръдната част и за трицепса. Сега в момента идва ред на гребане с дъмбел. Ще направя 3 серии 17 повторения отново. Днес обема е голям. След това има още две упражнения за рамо и с трицепс. Надявам се да беше полезно видеото. Епизод 3, операция Чичко. В следващия епизод ще говорим за фастинга, цикличния пост и защо аз от другата седмица ще стартирам по тази методика и какво е различното, ефекти и така нататък. До следващия път.